За връх, истинския връх, номер едно, Байрака. А това е тавата. Мегалит, изсечен. Интересно. Ай. Тавата. Тава за баница. И по-долу има пак и неинтересни. Я гъбката е там, краката ти гъб. Къде я намери? Почна ли са истинните гъби? А! Тук слизат към село. Розов. Няма пеленат през места, дето и аз не мога да ми. Еми, тя за мотористи. С моторите те. Мой да мине навсякъде. Обаче, дето мой да мине мулето, мотора не може да мине. Значи трябва да скупя едно муле. Ай, те са интересни. Снимайме ги те. Как са за нагъчкали тук качели се. Човешка ръка ги е редила и тук малко стои като трон, като седалка на стадиона. А, не е другата страна. Автентични. Истински. Ако са по-окастрат, гледката ще е по-красива. Особено и тук, където е длъвното, малко като заешки уши. Едното ушо тук, другото тук. Аля. Това е. За днеска от горната част на Байрака приключваме. Пътечка си има. А, тук е интересно. Свивката. Е този свивка. Накъдрено като мозък. Его накъдреното като мозък. Още едни. Той е в началото на Коларския път. Някой идва тук и получупял малко. Ама има люляк, бе? Има. Има. Има люляк. Де тук тъй са много образования. Там отдолу има още. Ама нямам намерение да ходя до него. Ако ги няма дървета, то долу с долината розовата, казан лъжката ще се вижда идеално.